Здравейте хора, аз съм Иван и днес ще снимаме на Fortnite. Аз имам едно друго видео, което е на футбол и не знам дали ще го кача скоро, защото аз в него се представям кой съм и него като се представям има доста хубави моменти, обаче понеже не мога да го кача, ще чакам, мисля, че даже доста време. Ще играя на Fortnite, докато ми даде да кача видеото това. Мога да снимам и на други игри, не толкова дългички, но сега имаме супер оръжия. Предполагам, че доста от вас играят в Fortnite, защото е доста хубава игра. Ето този бък, добре оправи се. Ето този бък ви пуска без парашут. И това е доста странно, малко графиките ми са заредили още, защо взех още една помпа, не знам и какво се случва. Веднага влизаме в боя. Пам! Пам! Капу, капу, капу. Мали да бегам, ще се... Тежко ме пребига, ще се... Аз имам и други приятели, обаче в момента не мога да играя, защото имам малко батерия на телефона и не мога. Мотах си ръката в кабела на слушалките си. Между другото има един друг фейк канал. Имитация на моя. Може да се натиснете unsubscribe от неговия канал и дори да сте се абонирали, абонирайте, защото руски канал е. Моя е Начев Games. Ако не сте включили как се казва канала ми. И супер помпата. Всичките ми са оръжия са ми помпа, ама нищо. Стрелят мене ли да? Оба. Да се ме стреля! Добре, не може. Айде бе, искам да видя кой човек да ми щупа главата, както направих току-що. Парадуду. Те майко убиха да това където. Аз го пръснах. Я да ми се занимавам. Стрелят мои офицари. От всякъде ма стрелят. Малко ще поудея. Какво ми даде? Не мога да гледам. Някаква пушка или помпа или който. Помпа. Айде. Не, защо тук няма патрони върху? Добре. То чука ще го ударя, бе. Защо се в том? Аз съм мъртъв, край с мене. Не съм. Не стреляй си мене, нали? Не стреляй си мене. Аз ще отида само си взема чък-джъка, моля да се нема, стреляйте. Аз бягам от тия
да не ме прибият. Не мога да пия сега. И тук се скри. Те там се стрелят, аз тук се филмам пред тях. Ти ли си ме стрелял? Вай! Мали! Това е зоната. Че не може да толкова. Не можах. Между другото, от дясната ми страна имаше едни паяци, които сега няма. Пишете долу в коментарите какви игри искате да играя. Сега доста често ще играя на Fortnite, ще може да подсъкаме някои пъти на GTA, но трябва да измисля клипче. Скачаме! О, любимата ми пушка! Но са на Fortnite, всичко си е окей. Там, че, вижте, не може да се стреля от високо. Защо? Защо за Бога не може да се стреля от високо? И защо ми е това злато? Тук няма ботове. Тук има ли ботове, като се замислих? Мръзна ми тук, да ги чувам цяло ги пробия. Айде сега да видим какъв трикшот ще направя. Трикшот! Добре, никакъв трикшот не направих. Вай! Оу! Окей, добре бе. Кой пък ма цели пък сега бе? Или бе? И с тези оръжия даже измерваше тук. Не, барадуду. Айде, поемай! Казах мри бе! Не ще мре. Не ще. Добре. Мислех, че някой ма стреля. В кръга! Ау! Мали! Той че ли си бил? Младиш. По-скоро да се младиш. Беги! Мри бе! Мри бе, бе! Маля. Чуя, че нещо да се чува, ама не знам дали ви сте чули, да не сте. Аз съм за Роналдо. Когато и там не знам, че има доста хора за Меси и доста за Роналдо.
Добре, почваме. Е такъв бък, те става бъка като скачаш като кон. Не, за мен сега не ми стана. Тук на тази шатра, защо понякога я има, понякога я няма. Има я, няма я, има я, няма я, се поводея. О! Ей! Я да букваш. Не, защо? Добре. Често ли ще отвориш вратата така, бе? Как мой скемпи газом растет? Я мру. Казах ти! Да. Мреш! А ти? Ми скара къла. Yes. Yes, yes, мри, yes! Ate, да мреш. Vai. Vai. Oh! Helicopter! Paracopter! Vai, Robin Militer! Айди след опа. Опа. Оцели се. Мреш! Да! Умря! Знаеш, че ще умреш. Те трябва. Да, пищека. Не ми трябва. Айди, бе! Да, пушка! Няма пиш чък-джък. То чък-джък е само за пропът. За протата. Не, за много момичи! Към тебе! О! Не! Ха! Аз го убих! Не! Ти ще ме убиш! На. Зареждай я! Презареждай, веднага презареждай. Да ще я върткам. Бай! Да запомня, че не влезеш. Мисля в този момент да приключваме видеото. Надявам се да ви е харесало. Не забравяйте да се абонирате с камбанка и subscribe. И до следващия път. Бай!